Най-баланса. Готово. Айде, бягайте. Ма правя клюп. Айде, контева, хрубунча, айде, Хайде. Бягай към офиса. Офиса, работи. О, леле. Чуш. Добре. Айде, конче, хрубунче, юхуху. Тео, готове. Къв забяр. Тодоров ден. И старт. Айде, юхуху. Айде, старт. Дъртия кон по-бързо. Хвърлям качове. Чакай, сега ще му дадем на бучка захар на коли. Конче. Айде, конче.